6 август 1915 года. Източният фронт. Крепостта Осовец. В онази сутрин над полските блата тегнеше неестествена тишина. Обикновено тук гърмеше така, че земята трепереше на километри наоколо. Германците обсаждаха Осовец вече половин година. Те използваха всичко, с което разполагаха. Довлякоха тук своите чудовища, големите берти, 420 мм мортири, чието снаряди тежаха почти тон. Тези снаряди оставаха кратери с размерите на двоетажна къща. Превърнаха тухлените стени на фортовете в прах, казармите в руини, а нервите на защитниците в опънати струни. Но руската крепост стоеше. Гарнизонът, състоящ се от прости мъже от Воронежка, Тамбовска и Курска губерния, 226 землянски полк, се беше вкопчил в земята и отказваше да умре. Германците в яростта си наричаха Осовец играчката крепост, която е невъзможно да се счупи. Командващият германската атака, фелдмаршал Паул фон Хинденбург, беше прагматик. Той разбираше, стоманата не ги лови тези руснаци. Значи трябва нещо друго. Нещо, от което не можеш да се скриеш в блиндажа. Нещо, което убива не с взрив, а с самия въздух. Германците чакаха вятър. 10 дни хиляди войници от 18-ти полк на Ландвера седяха в окопите, гледайки ветропоказателите. Трябваше им попътен вятър към руските позиции. И ето, в 4 часа сутринта на 6 август, вятърът задуха. Германските сапьори отвориха вентилите на хиляди стоманени бутилки. Разнесе се съскащ звук, подобен на въздишка на гигантска змия. От тръбите използя гъста, тежка, тъмнозелена маса. Това беше хлор. Смес от хлор и бром. Тя не се издигаше в небето като дим. Беше по-тежка от въздуха. Стелеше се по земята, запълвайки всяка падина, всеки кратер, всяка цепнатина. Течеше като река на смъртта с височина 2-3 метра, бавно и неотвратимо покривайки всичко живо по пътя си. В руските окопи отначало нищо не разбраха. Часовите видяха странна мъгла, идваща от към германските позиции. Мъглата беше красива, преливаща на сутрешното слънце в изумрудени оттенъци. Но после дойде миризмата. Сладникава, остра миризма на хлор и сено. А след това започна адът. Руските войници през 1915 година нямаха противогази. По-точно имаха, но примитивни, просто марлени превръзки. Срещу такава концентрация на газ, германците изпуснаха тонове отровно вещество, тези превръзки бяха безполезни. Хлорът е страшно оръжие. При контакт с влагата в човешките бели дробове, той се превръща в солна киселина. Човек започва буквално да се дави в собствената си течност. Белите дробове горят, бронхите получават спазми, очите изтичат. Природата наоколо умираше мигновенно. Листата на дърветата пожълтяваха и капаха пред очите, сякаш за секунди прелиташе есента. Тревата почерняваше и лягаше на земята. Медните части на оръдията, копчетата на мундирите, гилзите на снарядите се покриваха с дебел слой зелен окис, хлорен налеп. Птиците, спали в храстите, падаха мъртви. Насекомите измираха. Но най-страшното се случваше с хората. В предните траншеи на 9-та, 10-та и 11-та рота на землянския полк, хората започнаха да кашлят. Кашлицата прерастваше в хрип. Хрипът в див вик на болка. Войниците раздираха яките си, опитвайки се да си поемат дъх, но всяко вдишване носеше нова порция киселина.
Те падаха на дъното на окопите, където концентрацията на газа беше най-висока. Лицата посиняваха, от устата излизаше кървава пяна. Офицерите, тези, които още можеха да говорят, крещяха единствената заповед, която можеше да даде някакъв шанс. Уринирайте върху кърпите, дишайте през мокрото. Това беше химия на оцеляването. Уреята можеше поне малко да неутрализира хлора. Войниците скъсваха от себе си партенки, долно бельо, мокраха ги със собствената си урина или с вода от манерките, ако успяваха, и ги притискаха към лицата си. Но това помагаше слабо. 10 минути след началото на газовата атака, 9-та, 10-та и 11-та рота фактически престанаха да съществуват. От стотици хора живи останаха единици. Те лежаха на купчини сред труповете, храчещи кръв, ослепели, изгорени. Тишината се върна. Но сега това беше мъртва тишина. В 4:20 сутринта германската артилерия откри масиран огън. Те създадоха огнен вал, пренасяйки обстрела в дълбочина на отбраната, за да не дадат на руснаците да потегнат резерви. А след това прозвуча свирка. 7000 германски войници, 14 батальона на Ландвера, се вдигнаха в атака. Те вървяха в цял ръст. Не тичаха, не се приглушаваха. Нямаха причини да се страхуват. Тяхното разузнаване докладва. В първа линия живи няма. Германците вървяха по изпепелена земя. Бяха облечени в нови униформи, на лицата гумени противогази, правещи ги да приличат на извънземни или чудовища. Те отиваха да превземат гробище. Бяха сигурни, че войната за Осовец е приключила. Оставаше им само да довършат с щикове малцината, които още хриптяха в агония, и да заемат празната крепост. Германските вериги преодоляха първата линия на отбраната без нито един изстрел. Руските картечници мълчаха. В окопите лежаха тела с обезобразени лица. Германците прекрачваха през тях, отвръщайки се с погнуса. Победата беше лесна, твърде лесна. Те стигнаха до втората линия на отбрана, до Рудския мост. До сърцето на крепостта оставаха стотици метри. Вече виждаха шпиловете на сградите. Командирите на батальони вече мислено пишеха доклади за превземането на цитаделата и се представяха за железни кръстове. Никой от 7000-те германци не можеше да си представи, че след няколко минути ще се случи събитие, което ще ги накара да повярват във възкресението на мъртвите. Те мислеха, че вървят по гроб. Но гробът реши да отвърне на удара. В полуразрушените траншеи, в отровната мъгла, сред стотици трупове, се раздвижиха тези, които още дишаха. Комендантът на 13-та рота, подпоручик Владимир Котлински, човекът, на когото съдбата бе отредила да живее още половин час, вдигна глава. Той беше страшен. Лицето му беше омотано с мръсен, кървав парцал. Очите сълзяха. Всяка въздишка се отдаваше с болка, сякаш в гърдите забиваха ножове. Но той стана. Извади шашката си и изхриптя с нечовешки глас заповед, която беше невъзможно да се изпълни по законите на физиологията. 13-та рота, слушай моята команда. До него започнаха да се изправят сенки. Това не бяха войници в обичайния смисъл. Това бяха живи трупове. Техните гимнастьорки бяха в кръв и повръщано. Кожата на лицата и ръцете, изгорена от химията, висеше на парцали и имаше зеленикав оттенък. Те кашляха, изплювайки парчета от собствените си бели дробове на земята. Бяха малко, около 60 души.
60 умиращи срещу 7000 здрави, екипирани германци. Нямаха сили да стрелят. Нямаха сили да бягат. Имаха само яростта на обречените. За 18-ти полк на Ландвера това трябваше да бъде лека разходка. Германските войници вървяха в редици, държейки пушките в готовност, разговаряйки през глухите маски на противогазите. Около тях лежеше мъртъв свят. Тревата хрущеше под бутушите като стъкло. Хлорът я беше изсушил и убил мигновенно. Листата от дърветата се сипеха като дъжд. Дори медните катерами на коланите на убитите руски войници, лежащи в траншеите, се бяха покрили с дебел слой зелена патина. Изглеждаше, че самият живот е напуснал този квадратен километър земя. «Руснаците са мъртви», уверено каза германски офицер, гледайки с бинокъл към бруствера на втората отбранителна линия. «Там няма никого. Артилерията и газът си свършиха работата. Напред, за Кайзера!» Но когато първите вериги на германците доближиха руините на траншеите на разстояние щиков удар, се случи невъзможното. Изпод отровно-зелената мъгла, кълбяща се до земята, се чу звук. Това не приличаше на боен вик, не беше знаменитото руско «Ура», от което трепереха европейските армии. Това беше зловещ, клекочещ, бълбукащ вой. Звук, който издава човек, изплюващ вътрешностите си. Звук на раздирани от химия бели дробове. «Какво е това?» Германските войници забавиха крачка. В очите им, скрити зад стъклата на противогазите, се появи недоумение. И тогава те се изправиха. Първо един, после 10, после цяла верига. Това бяха остатъците от 13-та рота на 226-ти землянски полк. Малко повече от 60 души. Това, което видяха германците, накара кръвта да замръзне в жилите им. Тази гледка нямаше нищо общо с войната на хората. Това беше война на чудовища. Лицата на руските войници бяха замотани с парцали, но парцалите вече не бяха бели. Бяха пропити с кръв и черно-зелена слуз. Кожата на откритите части на ръцете и шията се бе подула на мехури и придобила мъртвешки зелен оттенък. Реакция на хлора с кожата. Очите им, възпалени, червени, почти изтекли от химическото изгаряне, гледаха с безумна омраза. Много от тях не можеха да държат пушки. Ръцете трепереха от спазми. Те стискаха щикове, сапьорни лопатки, просто камъни. Всяка крачка им се удаваше с труд. Клатеха се като пияни или като живи мъртъци от готически романи. При всяко издишване от устата им, заедно с хрипа, излитаха парчета мъртва белодробна тъкан и съсиреци кръв. Начело на това воинство от призраци вървеше подпоручик Владимир Котлински. Мундирът му беше разкъсан, лицето представляваше кървава маска. Той вече умираше. Дозата газ, която беше получил, беше смъртоносна. Той знаеше това. Войниците му знаеха това. Оставах им минути живот, може би и часове. Нямаше какво да губят. Смъртта вече беше вътре в тях. Тя течеше във вените им. Котлински вдигна нагана. Изстрелът прозвуча глухо в плътния въздух. «Напред! Бий ги!» изхриптя той, давайки се в кръв. И мъртъвците побягнаха. Това не беше стройна атака. Това беше порив на обречените. 60 умиращи хора се хвърлиха срещу 7000 здрави, въоръжени до зъби германци. Германската пехота, най-добрата армия в Европа, славеща се със своята дисциплина, замръзна. Психологията на войната е крехко нещо. Войникът е готов да се сражава с враг. Той е готов да стреля в друг войник. Но той не е готов
да се сражава с някого, който вече е мъртъв. Той не е готов да вижда как към него тича човек, от чиято уста шурти фонтан от кръв и който при това не пада, а продължава да тича, за да се вкопчи в гърлото ти. Die Toten stehen auf. Мъртъвците стават. Изтошен вик проряза редиците на Ландвера. Паниката избухна мигновено, като сух барут. Това беше животински, първобитен ужас. Ужас пред свръхестественото. На германците им се стори, че руснаците са възкръснали от ада, че не могат да бъдат убити с куршум, защото вече са мъртви. Предните редици на германците трепнаха и се дръпнаха назад. Задните, не разбирайки какво става, напираха. Строят се счупи. И тук мъртъвците се врязаха в германската тълпа. Руснаците не стреляха. Те биеха с щикове, биеха с приклади, вгризваха се във врага с яростта на диви зверове. Войник, получил куршум от упор, не падаше, а продължаваше да нанизва германеца на щика, умирайки заедно с него. Ужасът окончателно пречупи волята на 18-ти полк. 7000 души се обърнаха и побягнаха. Това беше позорно бягство. Огромна сива маса от хора в паника се носеше назад към своите позиции. Те хвърляха картечници, пушки, раници, скъсваха противогазите, задъхвайки се от бягането. В паниката не виждаха нищо. Натъкваха се на собствените си телени заграждения. Бодливата тел късаше униформите и телата, но обезумелите от страх хора продължаваха да се реват през нея, увисвайки на шиповете като парчета месо. Те се тъпчеха един друг. Тези, които падаха, биваха стъпкани от собствените си другари. Бутушите на Ландвера месеха калта заедно с телата на падналите. Руската артилерия от крепостта, тези малко оръдия, които оцеляха и където артилеристите също умираха от газа, но продължаваха да зареждат, откри огън по бягащата тълпа. Шрапнелите косяха бягащите германци с стотици. «Те бягат!» хриптеше Котлински, попирайки се на бруствера на отбитата траншея. «Гледайте, кучки! Те бягат!» Той стоеше, олюлявайки се, и гледаше как прехвалената германска пехота втъпква самата себе си в кълта. Това беше победа на духа над материята. 60 души, които по всички закони на медицината и физиката трябваше да лежат като трупове, обърнаха в бягство цяла дивизия. В историята на войните нямаше нищо подобно. Обикновено побеждава този, който има повече патрони, по-добра тактика, повече хора. Тук победиха тези, които просто отказаха да умрат, докато не изпълнят заповедта. Към обяд всичко приключи. Германците бяха отхвърлени на изходни позиции. Полето пред крепостта беше осеяно с сиви шинели и тела, оплетени в бодливата тел. Руските войници, отбивайки атаката, започнаха да умират. Адреналинът спадна и химията си взе своето. Те падаха там, където стояха, в отбитите окопи. Подпоручик Котлински умря до вечерта на същия ден. Той се задуши, без да изпусне нагана от ръцете си. Белите му дробове бяха напълно изгорени. Но той умря победител. Крепостта беше в ръцете на руснаците. Малцина оцелели в тази атака по-късно разказваха, че германците са ги гледали не като врагове, а като демони. И този страх пред руските мъртъвци останал у германците задълго. Дори години по-късно ветерани от Първата световна потръпвали, спомняйки си зелената мъгла на Осовец и фигурите в окървавени парцали, отиващи в щикова атака. Но тази победа беше пирова. Гарнизонът на крепостта беше практически унищожен. Газът проникна навсякъде. Водата в кладенците беше отровена.
Продуктите се пропиха с отрова. Стените на фортовете излъчваха химия. Осовец изпълни задачата си. Той задържа германците за половин година. Устоя под огъня на големите берти. Устоя срещу газа. Но сега умираше. Командването разбираше, да се удържат руини, пълни със смърт, вече няма смисъл. Беше дадена заповед за евакуация. Но трябваше да се тръгне така, че врагът нищо да не разбере. Да се тръгне гордо. Да не се избяга, а организирано да се остави мъртвият град. И това стана последната глава в историята на Брестката крепост на Първата световна. Победата на 6 август беше невероятна, но това беше победа на мъртвите над живите. Когато еуфорията от това, че германците избягаха, премина, гарнизонът се сблъска с жестоката реалност. Крепостта Осовец умираше. Зелената мъгла се разсея, но отровата остана. Тя попи в тухлите на казематите, отрови водата в кладенците, отложи се по дрехите и храната. Хората продължаваха да умират. Тези, които оцеляха в сутрешната атака, сега лежаха в лазаретите, изплювайки белите си дробове парче по парче. Медицината от 1915 година беше безсилна срещу последствията от тежко химическо отравяне. Лекарите можеха само да дават морфин, за да облегчат агонията. Командването разбираше. Да се държи Осовец по-нататък е безсмислено. Крепостта изпълни задачата си на 200%. Тя задържа германската армия за половин година, сковавайки огромни сили на противника, без да им даде да пробият към Бялисток. Но сега фронтът се изтегляше на изток. Да се остави гарнизонът в газовата клопка означаваше просто да се обрекат героите на безсмислена смърт. Беше получена заповед – евакуация. Но руската армия не смяташе просто да избяга. Трябваше да се тръгне така, че на врага да не остане нито един патрон, нито една кутия консерва, нито една цяла тухла. Осовец трябваше да престане да съществува. Евакуацията започна в нощта срещу 18 август. Това беше операция, изискваща желязна дисциплина. Представете си, войници, много от които се олюляват от слабост и кашлят кръв, измъкват тежки оръдия. Всичко, което можеше да се изнесе, се изнасяше. Оръдията се разглобяваха и товареха на каруци. Снаряди, продоволствие, пушки – всичко се извозваше в тила. Това, което не можеше да се вземе, подлежеше на унищожение. Сапьорите работеха денонощно. Те минираха всичко. Всяка стена, всеки склад, всеки форт, всяка кула. Превръщаха Осовец в гигантска барутна бъчва. Последните дни в крепостта бяха зловещи. Войниците се прощаваха с мястото, което стана за тях ад и дом едновременно. Погребваха другарите си. Братските могили копаеха бързо, без ковчези. Подпоручик Владимир Котлински, същият, който поведе атаката на мъртвите, погребаха с почести, но време за дълги сбогувания нямаше. Германците, наплашени от въстанието на мъртвите на 6 август, се страхуваха да доближат крепостта. Виждаха движение, чуваха шум, но разузнаването им докладваше, руснаците готвят нещо. Вероятно, нов капан. Страхът от зелените призраци парализира волята на германското командване. Те просто стояха и чакаха, давайки на руснаците ценно време. 22 август 1915 года. Финал. Последният руски войник напусна периметъра на крепостта. Сапьорите затвориха контактите. Земята потрепери. Това беше взрив с библейски мащаби. Тонове тротил, заложени под укрепленията, излетяха във въздуха едновременно.
Стените на фортовете, които издържаха ударите на големите берти, се разлетяха на прах. Кулите рухнаха. Складовете излетяха във въздуха като огнени топки. Небето над Осовец стана черно от дим и тухлени трохи. Грохотът се чуваше на десетки километри. Руснаците си тръгваха, без да се обръщат. Зад гърба им изчезваше историята. Когато германците най-накрая се решиха да влязат в Осовец, а направиха това едва 2 дни по-късно, на 24 август, предпазливо опитвайки всеки метър, те намериха лунен пейзаж. Вместо мощна крепост, купчини счупени тухли и кратери. Вместо складове с оръжие – пепел. Вместо пленници – тишина. Не им остана нищо. Нито едно оръдие, нито един трофей, с който да могат да се похвалят в Берлин. Кайзерът не получи ключовете от крепостта, защото самата крепост вече я нямаше. Германците бродиха сред руините, гледайки изкривения метал и разбираха. Те загубиха. Да, те заеха територията, но духът на врага не беше сломен. Руснаците не се предадоха. Те просто си тръгнаха, тръшвайки вратата така, че затрепери цяла Европа. Атаката на мъртвите стана легенда още по време на войната. За нея пишеха вестниците в Париж и Лондон. Съюзниците се възхищаваха на устойчивостта на руснаците. Но за самите участници това беше трагедия. Повечето от онези 60 герои, които влязоха в щикова атака, не живяха дълго. Химическите изгаряния на белите дробове са присъда. Те умираха в болниците на Витебск, Москва, Петроград през следващите месеци. Умираха мъчително, задъхвайки се в чистия въздух, защото нямаше с какво да дишат. Но те доказаха страшната истина на войната. Човек може да бъде убит, но не може да бъде победен, ако той сам не реши това. Германската военна машина, връх на техническия прогрес от онова време, се сблъска с нещо ирационално. Химия, артилерия, тактика – всичко това се разби в простата човешка воля. Фразата «руснаците не се предават в Осовец» придоби своя най-страшен и буквален смисъл. Те не се предават, дори когато умират. Днес на мястото на крепостта Осовец, това е територия на съвременна Полша, има руини, обрасли с гора. Там е тихо. Птиците отново пеят, израснаха нови дървета. Но местните жители казват, че във влажно време, когато от блатата се вдига мъгла, там все още се усеща слаба, едва доловима миризма на хлор. Това е мястото, където мъртвите веднъж победиха живите. Място, където 60 души отмениха собствената си смърт заради дълга. Техният подвиг беше забравен в съветско време, тъй като това беше империалистическа война. Но сега той се върна от забравата. Това е напомняне, че границите на човеките възможности се намират много по-далеч, отколкото си мислим. Понякога те се намират дори отвъд чертата на живота.